Здравейте! В днешното видео продължаваме с апгрейда на велосипедчето. Сега ще ви покажа как ще сменим венец касетата. Покажа какви ключови трябват. Ще го гресираме и ще чакаме командите за 7-скоростната касета. Предполагам, че ще стане. Сега ще видим. Ето, започваме. Ето е каплата с неговата си касета. Виждате 6 скорости. Най-голямата е с 28. А какво дойде? Какво си поръчах? Ще покажа. Ето тази венец касета на Shimano. Отново с резба. Няма как да я направим с шлици. Не си изтрува. Ето я, 7-скоростна. И ще видим дали ще пасне въобще. Мисля, че няма да има проблем, но все пак сме длъжни да проверим. Да започваме. Това е ключето. Тук има отвън шлици. Тук е захват за ключ, който ще използваме да развием венец касетата. Има един друг ключ, наречен е къмшик. Виждате го, той се използва за изваждане на касетите, които са на шлици, защото там се завърта цялата ос и трябва да се държи контра, докато тук се завърта лагера, който е на резбата. Тук използвах този спрей, за да може, тъй като спича доста често в резбата, ползвахме това спрейче, за да е по-лесно. Слагаме ключето. Може и с тези. Може и с този, който има по-голямо рамо. Трябва да се внимава, защото ако има разхвърляни спици, може да се напъм, да видим какво се е случило вчера. Така. Видя 400 е свършило работа. Ето разбиваме касетката. Венец касетата. Ще излезе. Ето ще има. Първата е извадена старата касета. Ето какво има тук вътре. Виждаме резбата, на която се завива, и самата ос. Ето е самата ос. Така. Тук са старите лагери с чмичките и с втулпите. Новата касета се забива по същия начин. Само ще ви покажа, ще я махнем, за да може да гресираме гумата. Това е. Пасва идеално. Има разстояние, пуста е свободна и ще стане и на рамката преспокойно. Ще я гресираме с ето тази морска грес на Бърдал. Тя е изключително издържлива, не се отмива, много е по ръцете, затова с ръкавици ще я служа, много е гадна, няма измиване наистина и ще е много добре за лагерите на самата капла. Ето и къде са чмичките на оста. Всъщност това е втулката пък, която ги притиска. Сега ще ги извадим с ето това магнитче и ще ги почистим. Само да видим къде ще е по-добре да се вижда. Ето. И ще им сложим морска грес. Ето първите ги изваждаме.
другите. Така. От другата страна е по същият начин. Там колко се наброи, сега ще ги видим. 7, 8 са чумичка. Още една останала вътре. Ето ги, две са всъщност 9. Защо не са 10? Видим. 8. Не, всъщност 9 ги изборявам. Така, ще видим от другия край колко са. Не е фатално. И започвам с гресирането. И от другия край също са 9. Мисля, че има паднала някъде някой или ще сгубил съм, но няма. Това е сега. Ще изглеждам от тях. Ето това е оста. И пуснем хубаво. Тези ги взехме наведнъж. Мац, къде е? Няма ли го? Появи се оттам някъде. Ето и как са подредени с новата смазка. Съчмичките. Сега навиваме гумата. Втулката, да кажа. Гумата. Гумата има време да я навием. И ще поставим новата касета и капвата, като леко съм смазал и ето тази резбичка. Ето вече се стъмни, не знам колко добре се вижда. Опаля и лампа. Телефона и той свети, ама... Отдолу държи контра, в смисъл не контра, ами притиска долната чаша, втулките, да не изпарат съчмите. Първо не я направих, сега обърнах тази. И ето сега края вече наближава тук на самата резбичка. И сега ще видим какво сме направили. Така е. Правим апдейт, подобрени. Какви котки скачат по вратата. И ми завихме да видим. Мисля, че стана доста добре. Важното е тук да се остави, да няма луфт, но и колелото да се върти свободно. Ето го. Добре, и то доста отихна. Чак не съм очаквал. Ето, ще го регулираме. Затова тук си има разни втулки, гайчици, които... Има някакъв шум, но тук пък няма как да няма. Ами това е. Продължаваме нататък. И капата е вече на мястото и остана само да я завием. Виригата мисля, че е добре, но може и не да сменим много по-късен етап. Чакам да ми дойдат инструменти, които съм си поръчал за нея. Ето и тук как изглежда. Съм завил още. Ще го завием, ще я напомпим и газ.
Ще остане само да се подмени средното движение и командите. Тук тази, както съм е смазал, не е мръднала. Няма и луфти да. Нищо не се чува. Браво! Ето го, колелцето. Ами, а сега това. Чао, до следващия епизод. Едно извънредно включване, въпреки че ви казах следващия път. Вижте какво се получи. Само иска една минимална настройка. Се увеличи състоянието тук. Иначе с командите, които са оригиналните на колелото, включи и 7 скорост. Може би не съм направил както трябва предната настройка. Не ми е падала веригата, не е заставала между спиците и това, но като цяло много добре се получи. Иска една само лека настройка. Сега ще го напомпа и ще го пробвам да видя все пак какво е. Мирак! Ето сега да видим как почва скоростите. Така. Сега освобождаваме една надолу. Ето, още една. Виж как ги включва хубаво без никакво усилие. Така. Сега даваме надолу. Алис, не те вижда камерата. Ето. Ето бая кълничко. Да. Как е върна нагоре веригата? С командите отпред те се връщат. Ето всичко включва и работи нормално.